Казвам се Магдалена Добромирова Димитрова, на 10 години, уча в 11-то основно училище Николай Лилиев в град Стара Загора и ще изпълня стихотворението Българио от Дамян Дамянов. Българио, на живи и на мъртви. Българио, с безброй баташки църкви, с гробища и с паметници светли, с този жертвен въздух, който свети над тебе вечно, като вечен огън. Аз искам да те събера в стих. Не мога. Аз искам цяла да те прегърна. Ръцете ми не стигат. Как да върна това, което ти си ми дарила? Не мога. Пред братската могила, пред шипка и пред вола коленича. И без да казвам колко те обичам, с една сълза, и кървава, и страшна, за цялата ти обич се отплащам. Сълза от радост и от скръб проляна, сълза, в която ти си цяло сбрана.